Здравейте! В днешното видео ще ви покажа моите любими неща и моите приложения в моят телефон Samsung Galaxy S3 Mini. Така, започваме. Имам две папки, те са игрите Tiny Titans, Piano Tilers 2 и Strawberry Firely. И както се произнася, втората е приложение за Share, ZG, Mobizen Samsung, KineMaster, Google Play и настройки. Така. Музиката ще се инсталирам след малко, както и новия Google. Така. Да. Любимите ми неща в YouTube са, като можете да се абонирате за моя канал. Йорданка Стоева. Имам 7 видеоклипа качени. В момента ми се качват 8-я. И не съм качвала доста време, за това извинете ме. И така, нека продължаваме. Така. Ето сега влизаме в галерията, защото и тя ми е любима. Така. Ето това са снимки на покемон. Тази ми е любима. Така ще ми е на Viber. Тази на Пикачу. Тази е така. И тази. Ето. Да разгледате Пикачу. Аз ще хода така. И така. Това са 9 снимки на Пикачу. И така. Това е видеоклип, който се качва в момента в YouTube. В Share, ако искате да ми искам да ви кажа нещо. Чакайте, че ме търсят още. Можете да се абонирате за каналът ми отдолу. Отдолу пишете разни коментари, аз да ви отговоря. И така. Ето, аз съм Грозде. Аз съм Грозде. Шарит. И профилът ми е Йорданка 99. Да, ето това съм аз. Това е моят профил. И дайте палчета нагоре и се абонирайте за каналът ми. И в следващото видео ще ви покажа как можете да си лакирате ногтите като на точки. Това от мен. Чао! Целувки!